Задни. Да. Так, високо. Так, ниско. Так, на десен. Пак. Пак. Задно. Като хванеш мавашето, не от тази страна, така трябва да хванеш, го тръпни към тебе и тогава направи за цепа. Да, давай Кишо. Дай Марянски. Лучо хвърляй! Много добре. Много добре. Браво! Само и как зрите с младата обаче.